Здравей. Какво правиш тук? Здравей на теб. Следиш ли ме? На изложба съм. В моята галерия. Всъщност, не точно. Напоследък, където и да отида, ти си там. Така ли? Бих могъл да кажа също и за теб. Не те разбирам. Кой ме покани на обяд? Кой става нощем, идва пред мой мол, а след това ме търси, за да ми каже, че... Виждам, че сте се запознали. Това е собственика. Боряна много хареса подбора на фотографиите и казаха, че имаш усе. Ела в офиса за малко. Защо го правиш? Кое? Всичко това. Не можеш ли да спреш да се бъркаш в живота ми? Купих галерията отдавна, когато все още си мислех, че има надежда за нас. Това трябва да спре. Разбираш ли? Трябва да спре. Явно не може да спре. Защо я купи? За да имаш тема за разговор с мен. Ти дори не харесваш картини. Няма значение. Напротив, има значение. Не мога повече. Разбираш ли? Не мога повече. Купих я. Защото не си представях, че един ден ще минеш от тук и ще видиш, че е станала баничарница. Боряна, тръгна ли си? Не. Мисля, че влезе в офиса. Може ли? Да, заповядайте. Какво става, когато излезем от тук? Ти какво искаш да стане? Да не се е случило. Значи не се е случило. Господин Касабов, ще може ли една снимка? Димитър. Тръгваме ли? И тръгваме. Добре, жене.